И какво става копалет, аз съм Фарсворд и омага, фреймдроп. Така. Та, това е напълно рандом клип, просто реших да поиграм малко от такова. Ай, с тя ми писа по Steam и реших просто е така си поиграм малко Call of Duty. И викам, шо пък да не запиша един клип, така или иначе после ще трябва да записвам. И да, така записвам просто. Като се замисли абсолютно всичко се прави за филм. И погледнете, сега ще ви покажа, че хината е много жалък. Момент само, да го пиха. Така. Не, няма ви покажа нищо, заедно. Няма значение. Не съм казал нищо. Хината не е жалък. Реално е жалък, моят типс. Кой го уби това, бе? Трябва... Сега ще го се оправим. Забравих, че трябва да дигам левел на това оръжие. Ей! Какът си намайната и ти виждам само главичката, не мога да оцеля с това оръжие, сори. Ха-ха, опита се да ме заколи. Ога! Толкова видях прекалено късно в тази тръбичка. Добре. Ще чуете какво е тръбичка, това е тераса. Как ме уби, бе? Какво е това сега? Quick scope, no scope, бе. Гледай го сега. Баб ти... Чока. Аз се знам къде си. Ога, пихме! Паузирам докато ми зареди, защото като снимам ще ми зарежда пал. Така. Сега сме на друга карта. Та карта... Как се казваше? Ако наистина не се лъжа, се казва Resistance. Но е много вероятно да не се казва Resistance, така че... Сори ако ви лъжа. Мисля, че можеше да се види някъде картата, май. Не знам. Няма значение, не е точно толкова важно. Как се казва картата, все пак важното е, че ще ги размажа. Бих си повярвал, ако имах поне един кил. Че я сложа якото оръжие. По-скоро не е якото, ами жалкото. We've lost the lead. Ако не ме беше видял, ще си презаради и да го убия и ще да взема UAV. Things will be out of balance in 50 seconds. Добре. Някой врат отваря, дълбоко се разбива. Трябва да бъдем много внимателни. Мислим си, че знаем къде са и ни убива атак хеликоптер. Не се надявам, че атак хеликоптер. Не! Добре, къде да влезна, бе? Аз отивам в единствената къщичка, където мога да влезна и това ме убива преди да съм влезнал, бе. Лузим, да, тук е там някаква са. Какъв си, бе? Ми кай, че това беше от нощта. Много си издръх, добре. То с това дето... Забравя как се казва дълже. Да. Гъджа. Там ключката 40. Къй си? Не.
хеликоптера лежа. Това дори не е так хеликоптер, ма. Ако ще е яко, но май не. Дори как да го уча, като му се вижда само жалката глава, е. О, смъкнахме го. Гъджа. Някой го смъкна. Браво. Ето, както виждате, по-имбовото оръжие побеждава. С страйкера почва да ме дразни. Ако ми стреля веднъж и умира. What the fuck? Да, тук са 10 човека! Сменяме се. Нещо готино. Това второто оръжие също е доста имбово. Тук му ще му дигна малко левели. Също би трябвало да ми е отключено, за да му дигна левел, обаче се надявам, че ми е отключено да те пребия от... няма значение. Щяка нещо изключително тъпо и нищо нямаше да кажа, избрах да не кажа нищо, защото е по-добре. Не може ли да няма някакви прота тук? Ей, пал съм ти! Чивания кампери, чиването гадно имбаво оръжие, бе. Гледай ги, бе, 10 000 хеликоптера ни бомбандира, да е. Даже има един хеликоптер, дет ни гърми, бе, погледни ги, какви са жалки тия, бе. Гледай ги, бе! Окей, върнах се и съм на някакъв много... на това малко съм играл, окей. Мислих си, че не съм играл, не съм играл всъщност. Кой ме стрелва? Кой ме стрелва? Някой от моите си. Не, няма френдли. Фарай го на имбовото оръжие в цялото шилна игра. Да не ми убиеш моите. Къде скачи? Тук между другото е много добро място. Тук си направих някакъв атак хеликоптер за супер малко време. Точно тук някакъв седях така и... Ето тук си обикалях този обект. Сега няма го правя, защото е малко жалко. Това беше тази граната. Това дори не беше граната, беше... Как ме убия, бе? Гледай, уби ме заради шивано лапче, бе. Пак ще загубим. Payback, вземи покуп. Тук са много. Какво изкъмпих? Откъде, бе? Не го видях това на мапа. На радара по-скоро. Изчезвам тук. За кога го? Май! Как? Стой! Тя бога е. Има някакъв тук, където стреля с такова. Най-жалкото нещо е го тук някъде да пука. Ето, го то.
Патита пак. Това е най-жалкото да стреля с такова. О, тук пише на руски. Ей, гледай ги, 10 000 посоти на урон. Бе, то не беше толкова граната с този набит. Гринов левел. Ей! На един кил бях от Predator мисля. What the fuck? Пак ще ни бият много брутално. Аре бей! За какво мен не ме сложи в по-добрия отбор, бе? Взех жалка си да... Не, гледай. Иска да знам къде има някакъв етап. Между другото ще ви... Да... Също не. Не, няма значение, ще го кажа друг клип. Какво е това сега? Поне стана ли му червен екрана? Даже не напълно. Пати жълкарията. Окей, добре, мисля това да е за този клип. Да не става някакъв мега дълъг. Аз ще продължа да си играя. Мисля да си направя някакъв нов клас. Така да е нещо подобно като предишния, само че с някакъв нов такова. С ново праймари оръжие. И да, това беше за този клип. 14-14, не че толкова зле. И благодаря, че гледахте и чао!